55 кг и 300 грама в фул контакт между Пламен Парванов от Лом и Себастиан Дрела от Полша. Пламен Парванов от Лом се намира в червеният ъгъл, докато неговият противник от Полша е в синият. Предишната среща, за която ви съобщих преди малко, която всъщност трябваше да бъде проведена, и отложиха поради неготовността на двамата състезатели. Зато и преминаваме към 7-рундовият матч. Пламен Парванов от Ло е роден на 5 февруари 1971 година. По професия е инструктор, буксира се от 1989 година. Негов личен треньор е Костадин Георгиев и Христо Христов. Има 36 срещи, от тях 29 са победи. Има и 5 международни срещи, от тях 2 са победи. Двамата са млади състезатели. Всъщност това е тяхното начало в професионалния спорт. Възможностите са изравнени. Мисля, знае, ще бъде изходът в отбора. Може би забелязвате, че е по-динамична тази среща в сравнение с предишната. Тук думата си казва и по-леката категория, в която играят и двамата. Тя е 55 кг и 300 грама. Леки, разтегнати, гъвкави са тези състезатели и двамата. Но и на тях им предстои трудна битка, тъй като трябва да достигне 49 победи. Има и 6 международни срещи, от тях също 6 са победи. Вижте, нито една загуба на международното поле. Освен това и той е републикански шампион на Полша. Главен съдия на тези срещи е Васил Янев, заслужен съдия по бокс, съдия международна категория по кикбокс. Начало на втори рунд. Българинът Пламен Парванов е с черното долнище на грейката, с червените боксови ръкавици и червени протектори. По време на тренировка това момче е изключително атрактивен. Много добре работи с крака. Казва, че не се фрапира нито от името на своят противник Дрела, нито от победите му на международното поле. Пламен Парванов има 5-то място на Европейското първенство през 1992 година. Трикратен републикански шампион е на България по кикбокс. Боян Колев, президентът на Българската федерация по кикбокс, благодарение на която стана всъщност възможна тази гала, казва, че на състезатели като това момче нашата федерация разчита много. Изключително дисциплинирани и технични. Себастиан Дрела от Полша, категория 55 кг и 300 грама. Роден е на 25
внимание на нашите режисьори. Отново имате възможността да видите на повторение най-интересното от срещите. Добре се движим по ринга нашето момче. Малко плахо започна. Виждате с всеки изминат рунд. Неговото нападение става все по-ефективно. Може пък и надяваме се той да успее срещу Себастиан Дрела. Започна да прекаляват Дрела с тези захвати, с тези опити за подсечки. Това не е позволено. Няма право нито на захватите, нито пък на удари при тези захвати. Все пак наблюдаваме кикбокс, не джуджуцу. Използва по-дългите си ръце Пламен. Трябва да вдигне и гарда, когато влиза за изпълнение на такъв удар с крак. Защото никак не е изключено той да бъде засечен от своят противник. Много често така се получава нокаут на един от съперниците. Ето го отново. Това не би малко видях на неговия треньор. За тази среща двамата претенденти ще получат от $350 осигурени от Българската федерация по кикбокс и от нашите спонсори. Чухте вече какъв е наградният фонд. Справедливо е наистина и двамата да получат по нещо, тъй като и двамата все пак са се готвили за тези срещи. Отворили са се до края на рутовете. Ето, този опит за хвърляне на полския състезател, което, разбира се, не е позволено. Всъщност, когато се продължава да се изпълняват такива непозволени удари, следва предупреждение от съдията. Още едно разтърваване на двамата състезатели, които са влезли непозволено в тази схватка. Малко става и на двамата. На съдията за този удар, който не е позволен. Започна да прекалява малко Дрела с
с тези опити за хвърляне. Още една интересна изненада съм подготвила за вас. При мен е доктор Закирия Хренифи. Това е всъщност президента, главният спонсор на тази гала. Господин Хренифи, имам два въпроса само към вас. Първият е, какво ви накара всъщност да инвестирате толкова много средства в тази гала? Ето всъщност ние пак сме... Ние също сме пак на страната на по-добрия. На кратко в лиците минаваме към срещата на Пламен Парванов от Пламен и Себастиан Дрела от Полша. Само след още два рунда ще разберем кой от двамата е по-добрия. Всъщност в 9 часа ще приключи нашето директно предаване от Двореца на спорта във Варна. Възможността да видите един изключително оспорван двубой за европейската титла по кикбокс. Георги Лазаров, Калин Калинов, Слава Илиева, Тома Чулаков, Тодор Попов, ПТС-3 с ръководител Емил Кръстев, а пък за вас коментира Нерика Топчиева. Дори да не успеете да видите края на тази среща, ние по ефир 2 ще ви дадем и останалите резултати от тази много интересна международна гала по кикбокс, организирана от Българската федерация по кикбокс, фирма Сарай ЗХ Стара Загора, казино Панорама, фирма Бон Денон Скопие, както и държавна фирма Злати Пясъци АД.